аз съм админ на Йони01 и днес ще представя минигеймовете One in the Chamber и Escape the Mob. Така, това представлява нещо подобно на Hunger Games, но умирате от първия удар при лъка, а при меча, както обикновено при PvP битките. Person vs. Person. Ако не ви е ясно още какво означава PvP, да. Паднах. Това са двата нови минигейма. Skywars също е нов, но е сложен отдавна вече. Може би следващия клип ще го представя. Не знам. Те защо не се бият, бе? Не знам. Отрепах два, ме получи 2 стрели. Може би бък, да. Не знам. Може би от бъга, да. Някакъв бък. Така, надявам се да спечеля. Изглежда тук е паднала главичка. Защото съм много мощен, но е. Yeah. Тук гледам камина. Рада сме строяли целият екип. Най-вече Оунъра, Ретро 13, аз и Лоскута. И It's R10 или Fangehentegen. Предишният му ник беше Fangehentegen, но си го смени и така нататък. И няма какво да добавям. Общо взето трябва да останете последен жив. Имате по 5 живота. Животите се е това тук. Така че, мисля, че наистина са готини минигеймовете. Пък и голям интерес към новите играчи има. Печелим доста играчи от това. Я виж ти. То го учих. Готино. Нещо не внимава, да ги знам. Няма лак. По-скоро нещо му стана на него. Ето тук ще ги изненадам. Или поне така мисля да направя, да знам. Може пък да се опитат те да ме изненадат. Не, опитват се те да ме изненадат. Тъй, че няма да се фана. Браво на добрия стар. Язуе! Умрях. И ако убиете един човек с меч, получавате една стрела. Това забравя да добавя. Мисля, че го видяхте, да. Имам само 4 живота.
и е възможно да умра. Мри, бе! Ах ти, бе! Мри, бе! Мри, бе! Съжалявам за тези думи, обаче получавам висок прилив на адреналин. Дигам кръвно, да знам. Така... Да видим още кой мога да отрепам. Къде сте? Ще питам. Тук няма никой. Ета къщичка е там, я построих аз. Мисля, че е доста уютна и готина. Ето тук така барплот, мивка и така нататък. Тук горе се качвате на покрива, от тук гледате за противниците си. И следователно може да ги стреляте от тук и така нататък. Това тук също съм го направил аз. Това там го направих аз и така нататък. О, те са в някаква къща. Сега ще ги намеря. Те са в една къща. Ето ги. Дем! Какво по дяволи? Мри, бе! Ах, само с 2 живота останах и може да загубя. Не знам, опасен е. He has lost the game, yes. Where are you? Да, сетих се къде е. Where are you? За тези, които писат английски, означава къде си. There, ла. И къде е това? Oh, I guess. Ами... Скача на по-височко и ще го оцеля. Ах, тос! Go for the win! Грозен. С бръчка на пияница. Сега ще видим какво мога да направя. Ако успея да го победя, евала, да. За жалост имам само един живот, а той може би има цели 4-5. Не знам. Играта е дългичка. There. There може да е навсякъде по дяволите. Сега ще се кача на колата и ще го видя.
Мисля, че го видях, да. Yes! Спечелих. Ами сега следва... Let's play again. Сега ще играем на Escape the Mob, за да ви кажа какво представлява. ATM Join. Ако имате проблеми с джойнването и ви изписва да използвате една и съща команда толкова често, просто пишете ATM Join и после, ако ви изпише, пишете ATM Join 1. И така. То ще се покаже, сега ще видите какво става. Така. Трябва да избягате от моба, който всъщност е Ender Dragon. Да, аз печелих. Този минигейм е елементарен. Като не повтаряте една съща команда, просто триете единицата и цъкате така. Трябва да избягате от Ender Dragon. Той гони там, уж яде блокове и те падат зад вас. Има 3 класа. Има 3 класа. Jumper, TNT и Ender Pearl. Има и ачивменти. Аз съм спечелил някой от тях. Redstone блока е за да ливнете от лобито и от играта. Оп, ето пак спечелих. Сега ще видите Ender Dragon отзад, за да се уверите. Ето аз съм спечелил First Blood. First Blood е да убиете един човек. 10 kills да убиете 10 човека. 100 kills да убиете 100 човека. Your first win, твоята първа победа. Ще ви дочита след като го победя. Ето го Ender Dragon. Вот така. Но загубих. Така, ще изиграя една последна игра. ATM Join. И в 10 wins 10 победи. All Achievements Guide, т.е. да спечелите всичките ачивменти или постижения на български. Haven't used any kit, да не използвате нито един от класовете. И както казах, Redstone блока е за лив. Ето, мисля, че видяхте Ender Dragon. Ето го, това е той. Малко е страшничък. О, не. Да. Това беше всичко от мен. Чакайте нови минигеймове, нови клипове и така нататък. Аз бях Йони 01 и чао до следващия път, хора.